Искам да ви покажа мястото, откъдето може да черпите информация и да намирате всички неща от всички библиотеки по света, които са дигитални, в оригинала, по език, година. Има документи, има книги за обучаване, софтуер. Всичко може да сваляте безплатно в интернет архива на archive.org. Буквално това обединява всичките библиотеки по света. Тук съм намирал уникални неща. Има книги, които са от 12 век. Може да ги прочетете в оригинала, да си ги преведете, да си свалите странички, да помагате за архивацията. Страхотни неща има. Чел съм дори за отбранителни системи на крепости, за механизирани дракони, как са правили през 12 век. Въобще, дори патентите, песните, авторски права, за радиолюбители, за каквото се сетите, всичко може да намерите тук. Разгледайте го. Уникални неща. Уникални. Интернет архива е на archive.org.